При мен е доктор Костадин Коев, кмет на община Велинград. Здравейте, добър вечер. Много ми е приятно да ви видя на това прекрасно място. Присъстваме на откриването на Велиленд, най-големият атракцион, който се случва на територията на община Велинград. Какво е това съоръжение за вас като община? Как ще помогне то на жителите и изобщо на бизнеса в района? Велинград имаше нужда от един такъв атракцион. И този атракцион, който в момента тази вечер го открихме, ще разкрие действително голям потенциал, нови потенциал и ще даде нови възможности за всички гости на град Велинград, също така и за всички велинградчани. Ще имат възможност, ще им се дадат допълнителни условия за отдих, за почивка, за развлечение, което до сега ни липсваше на града. Така че Велинград за всички гости на града ще предложи освен красивата природа, ще предложи освен бално и спа процедури и хотелите, ще има един такъв атракцион. И мога спокойно да кажа, че Велинград днес вече циркът, вече има дом в Велинград. Това е Велиленд. А вие като община как ще подкрепите и ще насърчите все повече и повече инвеститори да са тук на територията, защото все пак Велинград е селище, което е целогодишно заето от туристи, имате много места, които да посетят хората, водите, които текат във вашия, по вашите места? С откриването на този туристически атракцион Велинград ще се утвърди все повече като курорт на 4 сезона, като предпочитана туристическа дестинация. Община Велинград винаги е съдействала с всичко възможно, за да може града ни се развива. Знаете, че в края на август ще направим и Арте фестивал, който миналата година за първи път го направихме, доби много голяма популярност и тази година ще надградиме, така че нашия стремеж и на местната власт, и на бизнеса, и на целия туризъм е непрекъснато да създаваме възможности, инициативи, с които да привличаме туристите във Велинград. И все пак вие сте лекар по професия, завършили сте ветеринарна медицина. Тук на територията на цирка има много животни. Разбрах, че се предвижда да се отвори ветеринарен център. Какво се предвижда от тук нататък? Ветеринарният център пак е собственост на господин Кадинов. Това е една негова слабост и едно негово хоби, така че той ще открие един ветеринарен център в Велинград, който ще бъде супер модерен център с хотел за кучета, с всички ветеринарно-медицински услуги, които се предлагат, така че там малко по-късно ще имаме възможността отново да ни гостувате в Велинград. Ние ще се радваме да ни бъдете наши гости и да открием този ветеринарен център. И това, което Велинград търсим. Искам да се развиваме, искам да привличаме все повече туристи, да ставаме все по-предпочитана туристическа дестинация, хората да имат развлечения, да са доволни и да са, както си е до сега било, да са едно любимо място за курорт и отдих. Много ви благодаря за този разговор. Ние приемаме поканата. Със сигурност ще дойдем да отразим откриването на ветеринарния център. Пожелавам много успех на вас и на общината. Благодаря. Благодаря.